Здравейте хора, продължаваме видеото на видеята на оцеляване по рейцата в 99 нощи и ще се опитаме да е спидрън, но не сме сигурни дали ще стане изобщо. Да почваме, играем с други хора да ни е по-лесно, естествено. Мите, ела тука. Чакай малко тикви да се... Мите, ела тука. Чакай малко, искам тиквенинг да... Искам да ви покажа едно нещо. Хора, гледайте. Гледайте кой си купих. Къде си ти? Мите, ела да ви покажем на хората кой си купих. Къде си? Тука за тебе. Купих си това, сега ще застрелям. Загрят извънземната технология. Хора, играйте на Happy Birthday. Аз не играя за дни на Happy Birthday, аз играя за диаманти. То така най-лепо се изкара диаманти. И аз така правя. Това не е тактиката. Да, то ние сме буквално мислители. О, мислители. Браво, тикви! Чакай да папна една. Нищо, че бях на мака с живота. Намерих чест. Отивам да Чест. Хора, сега ще спасим детето. спасявай го. Което още... Не! Паднах при вълка. Умря ли? Аз... Да вълчи, аз да не съм... Остави ми един бе. Аз да не съм тебе да умра от вълк. Ти шо... Аз да не съм тебе да умра от вълк. Ма ти само един уби. То и аз мога да убия един без проблем. Да. То и аз мога. Да, но защото има един. Как да убия повече, като има само един? Не. Ти кажи. What? Гуцак. Аз съм вещица. Гуцак. На мен ми се падна Гуцфедер. Нещо добро, нещо. Къща. Това къща. Тоест не. Вой, какво намерих? Вой. Аз ще убия вълче да те Най-хубавото в играта. Аз намерих това. Аз убих вълк. Ти какво намери? Мите. О. Какво? Аз намерих празен чест. Браво. Трябва да лесна. Трябва да лесна. Айде да оправи си интернета най-после. Имаш ли бандаж? Да. Не. Окей. Мите, това излага. Активи това бе. Имаш ли бандаж? Ела до мен има чест. Окей. Има ли вълци? Да. 20. Къде е честа? Там на палатката. Напреде. На където ми сочат краката. Оставих. Добре, че намерих тиква, че щях да умра от глад. Оставих всичките тикви в лагера. Но стъпа. Ами цюга. Ма тук има екологички, бе. Няма, има само едно гробище. Има колотисти и вълци. Убий и който причи. Като мреш да си мисля. Как да ги убия? Опа, обърках посоката. Айде на ново. Обърках посоката. Лев към. Не. Що лев? Вече левнах. Лесно.
Идвам. Ода, до, се. Моля те, опри, Аз ще ще тъпи те... интернет. Не. Айде, опри, ще тъпи интернет. Чакам те. Как да го правя на студиосник? Оправих интернет. Искам да играем с един мой приятел, който вече пъти. Айде, идвам. Айде. Мите, последвай ме. Да играм с един мой приятел, който 500 колко дни. Нали знаеш, че така само се губиме времето? Ай, влизай при тоя. Влязо. Да бе, Тони бомбони. Кирла! Кирла, лола, лоли. Кирла, лола, лоли. Кирла, лола, лоли. Кирла, лола, лоли. Аре бе, витамин Д. Айде. Влизай при тая. Влизай! Браво, птице. Браво на нашата овчица! Ей, на нашата овчица! Нашата овчица! Браво на нашата овчица! Спри. Знаеш що е. Добре, ще се стрелям. Пиум. Виж, Митрич, сега ще стрелна към небето. Вижда ли се? Да, с него го Вижда направя. ли се? Да бе, с него. Добре, ти събирай дърво. Тоест ти събирай тихва аз дърво. С други думи, аз храна ти дърво. Аз дърва, ти гърво. Симо няма да играе. Но. Бандажки! Вау! Две бандаж. Вау! Какво просказвам? Еми, Ето. Ето Мите голата глава. Митко голата глава, вече така ще наричаме. Не, нали в... Не бе, така ще наричам само за Roblox. пак е дразно. Не, свърши ми батер. Свърши ми батер на пистол. Ще умреш Ето. сега. Ти без този пистолет си за никъде. Какво правиш, бе? Помагам ти. Ще ми помагаш, не мога и сам. Еми, останах на плюнка, ама това не е важно. Аз имам две бандаж. Може да се съживяваш. Усещам, че това няма да е спидрън. Ей, аз кожа! Усещам, че това няма да е спидрън. А ти какво усещаш? Да, затова имам кожа. Вау! На първи ден. Аз имам на първата секунда. Не останах на баса плюнката. След като умра 10 пъти. Отивам се взема питомителна клечка. Както викам. Айде, йо. Спасих първото дете, Охо, майче ще стане спидрън. но заключено. Мити ще ти взема кожа за тебе. Някакъв Не умря. умря, съживи го. Няма. Що? Нали трябва да сме много хора? Защото стоп. Не ме пуквам. Ще съжалявам само тебе. Само овцата. Преди малко ти казах, че ма дразни и сам си го викам. Ела в лагера. Що? Да ти дам кожата, защо? Добре, като не си я искаш. Идвам. Просто бях много далече. Ето. Това е моето. Ей ти кожата. Охо. Айде да пранкваме тая. Аз сега ще си търся бъникът. Аз си изядох малко на тая всичко. Карай.
Трябва да се служава нещо. А, заек? Аз търся сега бънифуд. Фут. Не фут, а фут. Буквално някой беше оставил този заек на плюнка и пак не ми даде бъни фут. Намерих туалетни. Само ще отида до туалетната малко да се поизакам. Да се обслужиш. Да затворя местото. За фенерче. Искам да те намерих да ти отворя вратата. О, не! Какво? О, Мите! Ако искаш, какво ти искаш, направи мап, веднага ела, намерих много храна. Идвам. Еса правя мапа. Еса. Чикви съм. Идвам. Прави мап и идвам, че направо Идвам. много храна. Идвам. Взимам Много храна. трите дърва. На 20 пъти трябва да се купи. Оп. По-бързо! Идвам. Към теб. Ти къде Аз си? нося бебето. Ти най-отдалечения ли си? Да. Не съм... Идвам. Да. Да. Те съм ги намирал много пъти, ама ти не ти пукаше. Храна! Добре, че имам Майко, храна. Добре, че имам глуца. Аз нямам. Да, че ми с цялата храна. Не чай, че си свърлих кошата. Туалет. Аз ще бия тук зайци. Отивам до туалет. Аз ще отидам О, бънифуд! Отивам в женската туалетна. Имам бънифуд. Аз съм в женската туалетна. Не, в мъжката е. Добре, май тук има чест. Спир, айде. Ирам от глад. Най-якото. Твой мъж. Спир. Копия? Да. Yes. И аз имам копия. Що ме излага, бе? В мъжката нищо няма. Да спасяваме някое дете. Там, което е поред, да го знам кое е. Първото е спасено. Отидих към първото. Отивам към второто. То е спасено. Първото не е спасено. Не, отивай към първото, защото то е спасено. Аз съм ги убил, само че ничего е заключено, не, нали, бяхме го макс, нали, отиди да го вземеш. Не искам. Отивам за второто, не, то трябва първото. Отивам за първото. Отивам набързо за първото. Аз отварям тук често. Аз да убия Имам вече райфъл. Аз да убия ли няколко вълка? Не. Не да е най-много да обреш. Имам копия, бе. Как да умра, стига. Чакай да отворя първо честа. Чакай да отворя честа. Аз имам райфъл. Аз револвер. Ма то го няма детето, е. Има го. Буквално го няма, ела. Ако не ми вярваш. Явно са го взели. Сигурно. И сега няма го пуснат. Аз тук отварям още един чест, там прикол чистите. Добре. Да убиех, що се? Екстра. Аз отивам да убия вълци. Аз отивам да убия вълци. Че да се почувствам готино. Защото те са супер слаб. И? Ама... Просто с райфъла. Знаеш какво? Като почна да ги бия с райфъла, един удар и вече съм под половината. Аз вече имам въдица. Аз идвам към теб. Чакай ме. Ледър боди. Вземам си въдица. Аз тази вечер се обикалям. И аз. Защото имам фенер. Аз не. Нищо, че е втора. Нищо, че е втора. Мен ма гони Елена, ма не ми пука. Аз ще обикалям тази вечер също. Да, виждам те. Ти къде си? Аз съм по края на мапа. Идвам. Ана Волков мапи.
Маля, колко е близо до мен Елена ужас. Страх ме. На една плюнка съм. Страх ме. Аз идвам. Не, прибирай се. Прибирай се. Чакай. Умрях. Направо през деня. Мале, виж около мене какво става. Чакаме или на нова игра? Аз... Ами да, ти лефна, така че. Окей. Не бе, що лефна. Защото и ти лефна. Не съм. Лефна. Добре, имам без това бандажка, фърлих я. Натисни бетъм. Те се насъживят. Добре. Аз имам бандаж. Разбирам. Не бе, натисни бетъм. Натиснах бета. Чакай, зарежда ми. Окей, те сега ще ни съживят. То аз имам На бандаж. тебта няма. Имам само един. Имата. Имаме. Имаме. Ой. Да съживят мен. Не. Ема ти си по-силен. Аре бе, виж колко силни неща имам. Аз съживете мене. Най-после сетиха се. Айде. Аре, уем, защото мен не съживиха, аз съм по-силен. Добре, като искат по-слабо. Ма, тази са обра всички тикви, бе. Та обра всички тикви. Преди да му съживи, обра всички тикви. Да, трябваше мен да съживят. И сега Но тук пък се нас ще пропуска всички колове. А не, защо не исках да левкаме? Защото имам гуцак. тук има някакъв брадва, бъг. Тук се е бъгнал някакъв кол. реген, фенер, Не ми се слуша. копие, райфъл, Не ми се слуша. револвер и най-важното въйцо. Някой искаше да се присъедини май към разговора. Който е? Не. Или е бил Семьон, или никой, но най-вероятно никой. Или Валю. Да, бе, Валю. Той Валю не играе Roblox, а Валю е един наш приятел, дето е президент за уж на гласа. И направи нищо. Той не може да направи нищо. Той първо само се прави на президент, след това. Що се дразни, че целият клас му вика президент? Първо, защото се прави на президент, след това се дразни. Нали ме те така? Ела малко на по-криво тук. Къде да дойдам? На по-крива. На това са флейтите. Ела. Не мога! Защо? Нали съм умръл. Аз имам бандаж. Еми ела, аз съм в тая лаво. Лаво 7700. Ма не ми изписва ревайв, не те знам къде си. Да, защото съм в сака на някаква. Която тя не знае на коя селена е. Браво на нея. Лаво 7700. Да, ето. Да, виждам то. Да, ето. Аз съм. Тая дето открадна всички тикви. Крафтва неща. Ами, като тя ще крафтва, и аз ще крафтна. Нямаме дърво. Приятно. Нямаме дърво. Еспионило, голубело, трулимело, Вата трулимело, капо. Извади бандажката. А? Ама аз нямам бандажка. Аз нашегувах. Мите! Дай,
Представям си, че търся цял ден мандашка утре. Виж как влача това дете. Айде, опа. Да бе! Та пак да сложа в сака. Не. Готово зехта. Споко. Готов си. Дай ми чипа! Кожата ми! Кожата е моята земя! Дай ми я. Как? Да, се навря вътре. Буквално и... Я влез тук вътре в това. В това я влез. И подскачай. Взимам и ден да. Не знам. Ма, това ми даде половината живот, бе. Не знам, какво да направих нарочно. Еми, шо не искаш да умра, добре. Не искам. Не искам да умреш, просто искам хората да се забавляват. Намерих два честа един до друг. Пусни ме, защото знам къде има честове. Много силни, затова моля те пусни ме тук. Що? Пусни ме! Ма защо? Защото виждам много силни честове. Чакай. Да събера първо слава. Ама видях най-силните честове в играта. Къде? Кажи на къде? Направо. Тука. Да, има най-силни честове в играта. Кой ще биеш? Какво биеш? Вълка. Готово. Махай се, стреляш да е колчист. Не ми пука. Ще умреш, бе. Махнах се, бе. Споко. Аз го бях на тебе, ще ги убия, но добре. Първо стреляй тези, които стрелят. И после този. Джак. Айде. Умираш. Аз умирам от глад, да. Браво, бе! Моето момиченце. Айде, на нова игра. Не ме покажа, че съм свещ. Айде на нова игра. Не ме покажа, че съм свещ. Айде на нова игра. Не ме показва. Добре, да спри да мърмориш. Айде Не ме на покажа, нова че игра. съм свещ. Тончо бомбончо. Спри! Спри мърмориш. Айде, няма игра. Айде, Айде, влизай. Влиза! Моито. Влязох. Да, тебе джойнах, ето ме. Айде, парти. Чакай малко. Да се вземе това с бандажките. Пресона си. Не. Взе го. Ама... Добре. Къде е това? Къде е той? Ето. Надолу. Готово. Сляп. Айде. Айде. Опа. И той тук. Ана. Не, по тея влез. Тук. Моля те. Да, не, чакай. Аз вляза. Свърши се с тоя. С кой да се свържа? Не с тоя, че го знам какъв е малко. Ама то така не регенерейтва, бе. Що се свързвам с него? Еми, защото да го пранкнем. Ма то така не регенерейтва. Добре, не знаех. Ела. С кой ще свържеш? Айде, ела. С тебе съм се свързал. Тук съм! Къде? Що лефна? Не съм левна, обикалям около лагера. Лефна. Няма те. Обикалям около лагера. Айде, идвай, бе.
Ама как да дойда, като обикалям около лагера, да. Трябва да лефна. Мите, ще помоля за по-силен интернет. Бамбатиля. Наистина. Мите, ние във видео ли сме? Yes. Хора, абонирайте се и лайкнете видеото. Мите, си лефна ли? Yes. Чакам те. 100 левна! Как защо? Той нямаше никога да не се живи. Само мен ще да са живили тебе. Най-вероятно те. Да, и другия ще да търси бандаж. Който ще да се живи. Щеше, аз щях да търся. Аз съм щеш от нея много време. А това видео все пак трябва да прави нещо. А не да е молно. Айде идвай. Айде. Дойдох тук съм. Идвай. Ти не ме гледаш като френд. Да признаем, че моя е по-силен. Моя герой е по-силен. Хора. Мига спри да натискаш. Митко троши. Митко троши. Не труша. Това ми е спейс бутона. Ето. Виж. Той не виж. Къде си, бе? За тебе. Пиу, пиу, пиу. Виж. Мит, нали му е малко по-силен? Мит, защо не събира и ти за моя? Що не ми дава? Оф. Трябва да чакам 1 minute. Малко ще трябва. Може да не се свържем с мене. Ема защо това те регенеритва? Добре, що ми искаш да не те регенеритва? Добре, искам с мене. Не левкай! Що? Защо трябва да направя? Трябва нещо. Знам, че съм извън игра, но трябва да направя едно нещо. Добре. Но знаеш, моля да те после ме съживи. Добре, бе, имам бандажка споко. Даже в момента обикалям с нея. И съм замръзна. Митко, припиши! Митко пак не ще. Митко, припиши! Защо трябва всичко да казваш? Не знам. О, не мога да тичам. Вече мога. Айде, влизай в играта. Бам, бам. Имаше някой, който стои колко дни си е купил той за 700 диамант. Не ще ми бъгна и знаеш колко смешен бях. Ще се свържеш ли с мен? Yes. Сега ще ме следиш къде съм. Ако отварям много най-силният чезъл в играта, ще знаеш къде е. Сега ще ме следваш. Нали? Много вярно. Виждам, че ме следваш. Стига си ме следвал! Мите, стига! Стига, бе! Какво? Не може да... Стига си ме следвал. Ако знаеш, буквално всеки път те следвам. Просто... като е така и не го разбираш. Няма ли да ти свърши хънгъра? Ау.
You are hungry. Дай ми пържоло. Това май наистина, че пропусна нещо много яко, ама... Слани спря връзката. Защото се отдалечихме. Ей, по-добре, тъм моментко няма следва. Нали осъзнаеш, че буквално не ни е кой знае колко отворен мапа и ще намеря. Само ми кажи къде си, да умирам от глад, ама. Като трябва да правиш тъпоти, така е. Аз съм с чиква, ето там. Като правиш простоти и така става. Какво да направя пак? Само ма караш да те търса и така нататък. И много ясно ще ми кажа, че ще умра от глад. Не съм те карал да ме търсиш. Просто ти казах, ей, тъй моментко няма следи. Това мери на крава, но... Бързо. Какво търся? Да, много търся, разхождаш се буквално. Търся честове. Къде ще има чест тук в снега, ми кажи? И как ще намериш бандажки от него? То да, че има, ама. Умри. Взях да мръзнал. Затова ти викам умри. Къде тебе? Затова ти викам умри, защото си се мръзнал. И ти е лесно много. Какво правиш сега? Чакам да таковам. Там ма фаща студенто. Окей. Айде, излизай. Търси бандажки. Не, там ма поляр. Мечко. След малко левкам. Какво търся? Къде пък има честове? Търсиш, да, и аз не намирам много бързо бандажки. Ама ти буквално се разхождаш. Там имаше чест, бе. Дай напред. И е болница. Болница. За какво ти е тази тъпа болница? Там няма. Да, вярно. Кек. Забравих, че в болницата има бандажки. Не знам как се измъкнеш, но аз знам. Айде. Идвам да те следвам. Не, моля те, не ме спирай. Моля ти. Добре. Бандаж. Изчакай, ме моля. Бандаж. Имам бандаж. Окей. И аз имам. Ако ме спреш, ще убия. Спри! Най-много си дразнеш! Аз бягам от Елена, ти какво искаш прави? Аз си бъгвам интернет. Yes. Чиква. Не съм умрял, спокойно.
Няма да я сетя. Няма ли да събира храна? Те слабаци няма да събират храна. Буквално са двама и нищо не правят. Все едно няма никой. Ние се доверихме те. Гледай го. Той стои на едно място, бие заек, макар че вижда, че е избягал отдавна този заек. Бъгва ли на тези хора? Стига е! Какво направи пак? Нищо. Нищо умря. Не знам. Бъгна ми Изписа ми, че интернета. умря. Исата няма Не в ме игра. съжалява. Исата няма в игра. И сега ще ти изпише, че трябва да летнеш. И ще стане страхотно. Добре. И ще стане Имаш страхотно. бандаж. Защото е на лево Имаш пред бандаж. огъня. Спокойно. Ще стане супер, защото... Имаш бандаж. Имам. Имаш бандаж. Спокойно. Ами ако не ти изпише бета, какво правим? И моята Аз съм интелигент. нека би бандажките по такъв тъп начин. Ясно? Да, само интернет да е разбрал. Да знаеш, че този път няма да те свързвам. Да, защото това е... Шо лехна? Не ме съживява и още. Що пак лехна? Не ме съживява и още. А? Не ме съживява и още. Абе, нищо не ти се разбира. Ажия беше, ажи още. Това ти се разбира. Я беше и би, ажия още. Айде, говори. Не ме съживява и още. Не ме съживява и още. Това ли казвам? Да. Аз ще кажа голяма съживиш. Добре. Сега. И чакай да си отворят чиста. Бензин. А само да питам, що... Тома съживи. Добре. Що лепкаш Някакво постоянно, съживи. че да хабиш бандажките? Не го правя нарочно. Ми оправи си тъп интернет. Как да го правим? Кажи ми. Като се свържиш към Wi-Fi. Аз съм се свързал. А? Свързал съм се. Ами, свързал си съм, но от време на Какво време... искаш? Аз съм с Wi-Fi на Viva.com. Браво. Най-тъпия Wi-Fi. Ако искаш като магнитачи. Аз съм с най-едно Wi-Fi. А мен ма гони алфа волк съм на плонка. Че ти нали беше умрял? И бегам се. Да, нали той ма съживи. Че ти не лекна ли пак? Не. А, Сега може да кажа. стига! Той сега може... Спри да умираш нарочно. Не го правя нарочно! Правя нещо супер рисковано. Гонят на всичките алфа вълци, които пазят второто дете. И Елена ма гони. И ти И пак, при мен може си това. и ти пак лехна. И при мен има ни още два алфа волка. Май, спри Искаш да да само си да мамаш. левкаш. Спри да левкаш. Не, нарочно. Поне огъня не е добре. Айде влизай в играта поне. Айде влез в игра, бе.
си играл? Ало? Чуваш ли ме? Ало? Ало! Ало, къде беше? Да си взема дъвки, аз ти казах, че он да си взема дъвки. Дъвки. За какво са тези дъвки? Да ям. Какво да правя? Да ги гледам. Добре, между другото, тук що без да искам си изхабих бандажката за себе си. Преди малко да. За днес не съм с Viva.com, аз съм с Intel. Ела при мен има... До мен имам медкит. Добре. Има ли вълци? Да, един нормален. Аз имам гуд, брата. Ако бях с това с чука, щяхме да имаме баскетболен кош. Аз съм до баскетболно игрище. Да, бе, знам метките. Къде е меткита? Там, Чакай на малко. те отдигнатите. Чакай да убия вълка. Не ме съжаляй, че трябва пак да лифта. Окей. Аз си взех метките. Чакай. За днес не съм с Viva.com, а пък съм с на MTEL. Каза ми вече, МТЛ пак не е много добър, но по-бива от Viva.com. Ако бях Viva.com, преди да влея в игра, вече трябва да съм влезнал. Сигурно. Идвам. Чакай. О, Давай. Съживявай ма. идвам, бе. Кинтара, дин. Добре, бе. Идвам, Има бе. нормален До вълк. баскетболното игрище. Има нормален вълк и алфа вълк при мен. И два алфа вълка. 3. Да. Кажи ми. Ей си нормален. Бегай. После му. Утре му съживи. Окей. Убих Цяла армата вълка. гони. Не, бе, аз тук ще ги убия на капана, бе. Тук има капан. Умрях. Защо? От какво? Ами, или нещо ми стана и не съм натиснал бутона за бягане, или някак си от капана съм спрял да бягам, не знам. Просто изведнъж не можех да бягам. Един идва. Дано да ме съживи с негова бандажка. Скоро трябва да свършваме видеото. Скоро То това да имаше само лепка. Аз да не играх. Еми хора, всички умряха. Това беше видеото. Абонирайте се, лайквайте и чао!